аз тръгнем от кавала, зациклихме така. Къде ми кавала от кавала? Но тук си намериха на вечер едно място. Точно срещу пристанището. Искаш да до пристанището? Да оставим багажа. Първи ден, живота започва от начало. Не е добре, че това апарат да не се снима на пътаниците си. Няма вашите телефони шибани, но снимат така какво е това апарат. Той от тия стих. Бе това с един инч матрица, бе, да не е като вашите шибани телефони за 5000 лева и не мога снима. Телефона не е фотоапарат, не знаете. Или трябва да гледате руски клипове на професионални видеооператори и фотографии, за да го разберете това. Гледай какво ще. Но треножника къде? Това става, да се откраднем една кола. Ника. Е, колко има така. Трябва да се обуча. И си обикаляме цял свят, като свърши бензина и я оставим. Какво беше оня лудият? Какво беше оня лудият? Тралалакис? Ето, аз съм облечен в гръдки. На ста буза къде я намерих? Пак е на една пейка, къде виж? Да. Къде? Ами, там беше някъде. Къде там? Къде там? Беше ли на тази? Тая, де те носа? Тая. Не беше ли на Варна? И да, се бува, на море беше, на къде беше. Ти бъркаш моретата? Да. Бах, ма. После почне бъркаш планините.